Има неща, които все отлагаш да направиш, а после се чудиш защо не си ги направил по-рано. За мен едно от тях беше посещението в Народния театър. И първата постановка, която гледах там, беше Моби Дик. Честно казано, не знаех точно какво да очаквам, но още от първите минути разбрах, че това няма да е просто театрално представление. Моби Дик е вдъхновена от едноименния роман на Херман Мелвил и разказва историята за капитана Хав и неговата обсебваща мисия да открие белия кит. Но на сцената историята е много повече от едно преследване. Тя е за човешката амбиция, обсебването, страха и цената на това никога да не се отказваш. Най-силно впечатление ми направиха сценографията и визуалните ефекти. Имаш чувството, че морето буквално оживява пред очите ти. Светлините, музиката, костюмите и играта на актьорите създават атмосфера, която те потапя изцяло в действието. Имаше моменти, в които залата беше напълно притихнала, а в следващия миг напрежението се усещаше навсякъде. Именно това най-много ми хареса. Спектакълът те кара да чувстваш, а не просто да гледаш. Сега разбирам защо толкова хора препоръчват тази постановка. Ако до сега като мен все сте отлагали да посетите Народния театър, защото сте живяли в чужбина, приемете това като знак, а ако се чудите коя постановка да изберете, Моби Дик определено е страхотно начало. За мен това беше едно незабравимо първо посещение и със сигурност няма да бъде последното.